Здравейте, скъпи потребители на YouTube! Това е нещо като кратко информационно видео, което искам да ви обясня за моят нов канал в YouTube, The Bulgaria Gameplay. В него главно ще снимам с Evermageddon BG, Алебещ по-скоро, не знам как се пише, не съм го намерил, ще го потърся. Ще има линк за канала в описанието на този клип. Също така ще снимам на игри като FIFA World, FIFA 13, са приятелски мачове, там, например, Манчестър Сити Барселона, също и на PES 2014. Още бих снимал и на Minecraft, но вижте какво става като си я отворя. Ето Minecraft Launcher, отварям го, но вижте после какво става. Трябва да чакам малко да зареди, а това е още един проблем с Minecraft, лично моят. Но това са банално щулото. Ето, стана, изчезна, просто до тук не ми излизаме, тук трябва да натисна Play и да ми се отвори Minecraft, че там да играя. Но в момента съм от лаптоп, ако не сте забелязали, ако сте забелязали, пак съм от лаптоп. Също ще снимаме на Fall World, Need for Speed Run, Underground 2, също на Sport Creator Travel 18, на Need for Speed World ще снимам, на Star Wars The Old Republic ще снимам. Също, както виждате, лаптопа ми изглежда леко бъгнат, всъщност въобще не много добре се работи. Това е общо взето. Искам в коментарите да напишете всичко, което очаквате от The Bulgarian Gameplay. Например, игри, на които да снимам, хора, с които искате да снимам. Може дори с Нака Продстори да снимам, с Съкадан, с Боинг. Боинг, между другото, е от Варна, ако не знаете. Надявам се да не се разсърди, ако случайно гледа това видео. Съм издал. Това е общо взето. Надявам се видеото ви да е харесало. Също ще ви помоля да се абонирате и да дадете положителен вод за този клип. Също имам много свободно време преди училището, така че много често ще качвам. Дори сега ще заснема няколко клипове, които ще кача след известно време, ден-два като минат. И надявам се да ви е харесал този клип. Довиждане от мен, The Bulgarian Gameplay.